разбира се, въпросът трябва да бъде, що е тоя ВАР, има ли почва у нас? Аз така си го задавам въпроса, защото като виждаме какви неща се случват с ВАР в Западна Европа, започвам си задавам въпросите, дали тук какво ще се случи, ако ВАР дойде и прави такива неща, не, съвсем сериозно. Не, сетих се да беше дал на... За оная картинка... Да беше дал на Божидаров се в нашия ректор, прати му оная картинка от африканския стадион. Африкански ВАР. Тя някъде изчезна, нали? Това изчерпва всичко. Да, и тук се, да аз много се опасявам, ама много се опасявам, че тук ще стане същата работа. Като то е чудесно, нека да има, нека и ние да влеземе в час. Сега аз, доколкото разбрах, поправете ме ако бъркам, ВАР ще има само за плейофите. Плейофите. Защо не знам? В смисъл, ако нещата са на етап вече почти аха, защо това... има един месец, който... Ето, аз оттам тръгвам да не питам. Има един месец, който всичко може да се направи и да се започне. Еми, хубаво, аз имам друг въпрос. Да. Плейофите само на първата шестица, защото ме интересува втората услуга. Това щях да питам и аз. Ами да. Щях да питам и аз. Да, това е много важно. Това е много важно. Така че не, предполагам, че... Замислих се, не знам. Предполагам, че след като те са раздробено първенството, би трябвало да има насекъде. Плюс това нещо друго. ВАР на едно място и къде ще бъде позициониран. Гледам ги снимките. Защото в Германия, например, ВАР първоначално беше в Кьон само. Всичко е в Кьон. Ако си спомнете как беше в началото, сега не знам дали не са го променили. Обаче това е положението. За мен е тука, странно, ако как е ще бъде в България? Най-напред, защо чака? Защо това е края на април, началото на май отиваме? Защо чак тогава? Хора, има аз, Боре, казвам ти, миналата седмица едно мачле там в игра си да минава времето. Да ти кажа ли в коя дивизия, в която се вкарва гол? Чакай! Аржентина, трета дивизия? Аржентина с нощи отмениха Марокко, гол. Втора трета дивизия на Аржентина. Втора на Марокко има ВАР. Има вкарват ВАР, гол и мен ми застопорява. Чакай, че ВАР преглежда гола. Същото. Вчера втора Аржентина, мароканска. Трета дивизия. Ай, сектир, бе. Значи, ама не. В смисъл, ще чакаме за... Напротив, почни от сега, ако трябва нещо да се... Ей, ако няма да техническа възможност да го почват. Но са го изчислили до април ще има. Еми. Няма не, защото гледа, има още един месец. Това не е кой знае какво, бе. Не е да строиш... Има цял месец, бе. Чакаме на Лудогорец. На България и Унгария го сложиха. Ти като я закупиш, еми то точно за това. Ти като си я купил, ще дойде, ще я сложат за два дена. Не се бех замислил за това, да. Ама логично е. Ти какво мислиш, че това не е скеле да правят, нали, да строят и тухли и да наливат основи бетон? Плюс това, какво значи има един месец? Те това обявиха на изпълком и от сенс. Имаш още от декември. Какво правят? Ноември, въпросът според мен е какво би променил ВАР системата в българския футбол. И ние го задавахме по малко по-различен начин на нашите зрители. Очакват ли да има справедливост вече в съдилищата? Хайде да видим. Проведат ВАР системата. Аз лично, сега докато гледам резултатите от тази анкета, съм на мнение глобално, че ВАР системата е с една порочна практика и по различен начин трябва да бъде конструирани, да бъдат конструирани правилата, за да има някаква по-генерална справедливост. Защото в момента. Ето виждаме, почти две трети от зрителите смятат, че няма да бъде справедливо съдейството. И давам конкретни примери. Продължава да има много мъглява част в правилата за игра с ръка в това е продължава ясно. Да има най-различни моменти, в които съдията, ако примерно реши да даде един жълт картон и втори жълт картон, ВАР не може да се намеси за два жълти картона, той може да се намеси само за червен картон. Примерно дадена ситуация, ако е засада, или по-скоро ако няма засада, ама ако бъде вдигната тая засада, ВАР не може да се намеси, защото вече играта ще бъде спряна. Има страшно много неща, при които даден отбор би могъл да продължи да бъде облагодетелстван. Изобщо не конкретизирам отбор в случая. Не, виж сега, нека да кажем така. Аз знам на къде биеш. Ясно ми е. Предполагам, че горе-долу сме на едно мнение всички. Нека предварително да не дърпаме котката за опашката. Не знаем какво ще бъде. Аз се надявам всичко да бъде наистина да, коректно. Нека предварително, да не навиваме хората. Ще ви питам като зрител, защото вие сте по-навътре в тази тема. Като почнем и сега за плейофите, после от новото първенство на юни, да всички мачове ли ще има ВАР България? Трябва. Ето би трябвало, то като го въведеш. За два сезона напред казаха.
Ба, смисъл, няма само на ЦСКА и Левски, а ще има и на Монтана и на Етър с ВАР. Как бе? Тогава, що ще почнем само на плейоф и тази да всички? Е, нали за това говорим? Аз сега се замисли. Е, нали за това говорим? Мага да милиционер съм. Вече готово, такова ми дай го от сега. Да, разбира се. Месец има време да работиш. Един месец има, слагайте го и толкова. Малко милиционерската са включи. Как се го изчисли? Ще изчислят, ще изчакат последния редовен матч, който може би те карат на принципа, примерно, както Лига Европа се провежда, че в груповата фаза няма ВАР, а ВАР поради други причини, защото преди това са различни държави. Гледайте допълнително видео съдържание от предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.